O. Какво става, Ицак? Добре ли си? Да, бе, нищо ми няма. Просто ми падна за харта. Не. Не. Няма да го правим това. Буквални фрази. Това беше преди 5 години. Добре, добре, хубаво. Стига толкова, едно и също. Дойде ми до гуша. А така, така те искам. Тък му помислих, че съм сгазил лука. Ей, мислиш, ама... Вземи си бележка. А ти може да си вземеш отпуск. Нещо много си напрегнал. Да, човек. И сними сега да бирам печкира. Аре, снимам ли нови клип? Добре, аре, само една фифичка. Ай. О, човек, само фифа да играе. Ти знаеш, че съм слаб, искаш си чеш шейлото. Аре, плюс на ръцете играй. Какво ме засенчваш, бе? Ми, така се пада. Ти нали знаеш, че ти върза? И сега ще смачкам. Добре, аз пак ще те очистя. Айде, игре. Стоп, падна ми батерията. Нали знаеш, че всичко се връща? Офаре, с тия сме били буквалисти. Това какво е? Буква на лист. Бе, аз си викам... То какво говори? Ма сега разбрах. Аре, ще предаш ли? Да, знаеш пътя. Чакай да го чукна в Google. Добре, аз ще взема един душ. Аре, се умитаме. Какво става, върви ли? Не върви, кара се. А, карай да върви. Има ли горил? Не боли ме фара. Аре, хващаме пътя. Аре. Хайде се размажем първо, а? А, да. Е, гледай това как прилича на тебе. Нищо об. Абе, човек. Отдрава ти е кожата. Бе, ти лут ли си? Не. Ти май си обърнал резбата. Бе, стига си плевен интриги, че ще ти заши един шамар. Ей, вижте тази мацка. Знаеш как ще я забия? Ааа, ще забиеш. Ще си готнеш езика пак. Или ще се гипсираш. Плюс това си обвързвам. И ти. Ей, глед, глед, глед. Кво е? Бе, не се е прина ударен. Хвърлил съм око на е такава тротинетка. О, човек, много сяки. Взимаш една такава и шапка на тояга. Да, защото с този трафик направо главата ми пуши. Ем не даваш пари за гориво, ем пазиш пиролата. С един куршум, два заека. Айде, няма ли да снимаме паки? Кой ми говориш на галена, бе? Гладна мечка хорона играе. Първо ще ядем. Добре. А какво ще снимаме? Ние вече снимаме. И го заковахме този клип.